Като пукнеше пролет, ние сме все по полето. От земята е това. Част от нас, физическата ни част е земя. Когато човекът, докоснат от Бога, тръгва да прави нещо за ближните си и той разполага само с това: зеленина, земя, слънцето, огъня. Земя. Това е първото изначално най-дълбоко състояние. Аз се считам продължител на хората, които бяха на това място. Съдбата е един код, който получаваш от природата през твоя род, през твоите родители. Така си беше от старо време, подници се правеше и майка ми е разказала как да се права. Земята трябва да е глинеста, да не е друга почва, защото друга почва не става подница. Ние знаем къде да одим и откъде стават подниците. Съберехме по 2-3 жени, нагласихме се, докарахме се, отиваме на самото място, там накопаме пръста. Подницата е една от най-важните вещи в къщата. Разпространена е в цялата ни етническа територия и извън нея. Това наистина е страшно интересна и една изключително ценна вещ от всеки дом, защото в нея се приготвят хлябовете, а те са няколко. Обикновено в понеделник една от снахите изпича няколко за до следващия понеделник. Това е все едно женска работа. Това е за кухнята на жената. Жените заплосени мъжете. Правенето им е свързано с това да избягат змиите и гущерите. Все сме гледали на ден, на Костадинов ден. Значи и да правиме, за да са железни подниците. Този ден от годината е Еремия. Това е 1 май. Това е празник за селището. Във всяка махала на селото, селата, които са имали по няколко махали, във всяка махала има точно определено място, което всички знаят и на което се правят подниците. В Трен имаме някъде около 5 места глина, най-подходяща за подници. И точно тази технология се спазваше много сериозно. Айде, невести! Откъде носите тая глина? От Баира. Бях в 4-5 клас, тогава поне на 2-3 пъти участвах в самата направа на подниците. За нас това беше особено изживяване децата. Айде, невести! Улазете, хубаво казете! Насекъде да се гази там. Ștercoia nu stiga
Трябва да дойдат да газят глината боси всички млади момичета, т.е. всички моми и всички млади жени, т.е. млади невести, защото има едно народно вярване, че който гази глината за подниците, през цялата година няма да го нападат змии. Дори ако някой от тях я ухапе змия, това няма да бъде фатално. На 15-20 била съм. Това си иска сила. Работа. Докато правихме подниците, сме пели, звънехме там на самото место, дека подници правиме. Вечер малка муме, девойче, вечерало ли си, ягне яло ли си, вино пило ли си. Нисам вечерало, нисам ягне яло, нисам вино пило. Са нос съм седело плакало. Та съм наплакало една чаша слози, чаша стъкленица, вода матеница. Айрниеде, невести! Да са ви железни подниците! Златни ти устни, дедо Василе! Благодарим! Има, разбира се, във всяка традиционна практика има и забрани. Тоест, тук също не могат да газят боси глината бременните жени, тези, които ще стават майки, не могат да газят боси глината и жени, които съвсем наскоро са загубили близък човек, т.е. които са в траур, защото няма да са качествени подниците. Като я нагласиме, донесешме я вкъщи, па си я угодиме да може да се пече. И те беха в 3 размера. Малка, средна и голяма. Малката подница, тя обикновено се правеше за гювечи, за такива ястия. Средната, за когато е в по-ограничен кръг семейството, за да е баницата или погачата така малка и да си изяде по-бързо. И голяма погача, когато имаме или някакво събиране, или когато цялото семейство се е събрало, тогава обикновено семействата бяха от порядъка на 15-20 човека. И питката хубава, и месарията хубава. Башката свекърви сте. Ние сме свекървите, да. Ма ние сме свекървите. Яка отдавате. Ама и ти си свекърва. Невестето да си меси, убаво си меси. Я гледай. Си хубаво меси екстра. С маникюр. Хубавите ръчета. А свекоро само обикаля около свекървите. Обикновено се правят тек подници.
Така е изчислена общия брой на подниците, че да не са чифт за цялото село, а да бъдат тек, за да върви всичко на добро. Днес за нас е най-хубавия ден в годината, защото нашето село е пълно с гости, като вас. И затова правим възстановка зелника, как са го приготвяли преди време на подница. Вида на зелника ни напомня за всичко, но за което се говори в тракийската култура. Цялото преклонение пред майката земя, която е кръгла, цялото преклонение пред слънцето с изгряващите лъчи, градящата сила на земята, възраждащата сила на земята, на зеленината. Зелник идва от зелено. Плънката в средата, самото ястие се приготвя от всичко, което майката природа дава на пролет. Лук, цвекло, лапът. Цялата тази сила на зеленината, необходима за човешкия организъм, се слага в основата на зелника. Тя трябва да е много равна и цялата и долна част на дъното, и цялата горна част. Това заграждане на подницата трябва да бъде 10 сантиметра поне. Колкото е по-високо, толкова повече възможности има хляба да се надува и да става по-хубав. И с една дума, това наистина е майсторство да се направи подницата. Всичко се е случвало от земята, нали, не случайно. Това е богинята майка, нали, във всички варианти, във всички континенти. Моите спомени са свързани естествено с начина на живот на нашите хора. Аз знам как месеха пръста с слама, за да измажат стените на къщите, на плевните. Как правеха подниците по същата технология, а от подниците излизаше хляба. Съвсем директен спомен. Те газеха с крака, жените, облечени с тези чудни носи. Много пъти съм го виждал тук, в този двор. Аз като скулптор след това, тези мои изначални спомени ги превърнах и в форми от моята скулптура. Това е смисъла на щафетата. Така е, краткият живот на човека става дълъг. Нали, добавям към моя кратък живот живота на дядо ми. Това е плевнята на дядо ми. Аз се опитах да направя едно индивидуално изкуство, нали, едни фигури, които са много близко все пак и до реалното женско тяло, но носят в себе си същото време и тези кодове, за които ви казах. Това беше, признавам, една доста груба прагматика. Имаше момент, в който нали, икономически, понеже всеки художник се самофинансира, както знаеш. И бидейки така, в един момент аз не мога да правя миниатюри, нали, такива неща, аз правя по-такива форми. И имаше голямо затруднение в съществуването.
Това беше някъде 97-8 година. И тогава аз си казах, аз какво се мотая тук, земята от хълмовете, бабите както месеха подниците, както се правеха къщите. Ето ти материал, той е фантастичен, великолепен. Викам си, те бабите си месеха подниците, всичко си правеха от пръста, какво ти пречи да опиташ. Това беше първото и след това, разбира се, тая дълбока симпатия към това нещо и чувството, че това е нещо много топло, много... Това ти дава свобода, ти казваш, сега какво тук разни скъпи материали нямаш, ето ги хълмовете са около тебе, прави. И когато се направи това първи опит и той беше така доста сполучлив, белгийският колекционер Юго Вутен, който направи една уникална колекция българско изкуство, той видя първите така направени от мен фигури и ги поиска за Белгия, за неговата колекция. Аз му казах, човече, това е експеримент, това може да се разпадне, това не е никаква технология, това е една моя игра, която ми дава свобода. Нали, не зависи от материали, не зависи от нищо. Взимам си земята от хълмовете, сламата, дава ми свобода, дава ми... Той вика, не, искам я тая работа. Така че се сляха двете неща. Прагматиката и онова дълбинно топло чувство към това, от което произлизаш. Тогава такова беше времето, сега вече се изживяло, не ги употребяваме и това е. Това е подницата, която съм я правила 1960 година. Газила съм я, с ръцете съм я мачкала и затова те бетон. Пекла съм за Великден кукурници, събереме цялото семейство па си ядем. Това е и за Коледа, и за Великден. Подници се правеха някъде до първите 10 години след образованата КЗС, което означава някъде до 60-та година. После доста печки имаше, нямахме нужда от подници. Традиционната култура заглъхва, когато започва да заглъхва в Европа още в началото на миналия век, когато навлиза с много бързи темпове, с много висока скорост индустриалното общество. Но мен ми се струва, че в психологически план индустриалната революция сякаш откъсва малко съвременния човек от неговите по-изначални кодове, тези, за които говорихме до сега. И може би това създава известен въпрос. Дали не се появяват твърде много психологически проблеми от тази скорост на технологията, а в същото време психиката на човека едва ли може да върви във вертикала. Всеки по свой начин усеща тези неща, но трябва да има памет, трябва да има къде да го видят, трябва да има някой да разкаже, да не се загуби идеята за предаването, за разказа. Но от най-важните неща и мисия на читалищата е да се пазят тези традиции. Това не е единствения обичай, който читалище Благой Попов пази ревностно, но е един от най-вълнуващите и най-провокиращите съзнанието, защото наистина е обичай, който активира всички сетива, активира усещането за цялата Вселена. Ние с връщането назад в миналото градим и нашето настояще и бъдеще. Това е идеята и това е идеята на читалищната дейност. И затова си въобразявам, че чрез моята скулптура може би някой човек ще припознае някаква
бих казал, някакъв стремеж към по-неустойчивите състояния в психиката на човек. И цялата тая дълбинна връзка, според мен, е един код, който естествено, че в мен никога няма да изчезне. Той ще остане винаги доминантен и се надявам да има и други хора, които да не позволят да изчезне този код, връзката човек-земя.